Двамата как се запознахте? В Тиндър. Това не го очаквах. В Тиндър. Исках да й предложа, докато сме в Франкфурт, което е октомври месец, на книжния панаир. Обаче, ние се върнахме от Франкфурт, те тогава ми даваха пръстена, който вече беше готов и аз съм окей, вече нямаме план. Съсипваме емоционално тая книга, препоръчвам. Но великолепна е. Просто е великолепна. Вие как създадохте Бениторио? Трудно е отговор, който няма да те изненада. Така е. Балансът, знаеш ли къде идва? Аз винаги съм с грандиозната идея. Хайде да направим еди-какво си. И това, така, нека първо видим колко ще струва. И аз съм, не, ето ти винаги, все колко ще струва, не знам си какво. Аз съм тази дама с шал от перо, която излиза, нали, с грандиозния план. Здравейте и добре дошли в Буккаст с Даян Шаер. Днес наши гости са двама. Ще се запознаете с Данчо и Бени. Те стоят зад издателство Бениториал, тъй наречените скрити лимонки или виновниците за това много хора да остават будни до по никое време през нощта, за да прочетат само още една страница и само още една страница от невероятните трилъри, които издават. Казваме добре дошли на тях двамата. Здравейте! Привет! Привет! Благодаря, че се съгласихте днес да дойдете и да си поговорим за най-различни теми. Сигурна съм, че направим страхотен епизод. Благодарим, че ни покани. Ние следим подкаста, така че много се радваме, че сме тук. Благодаря. Ами първо да разкажем откъде се запознахме и след това вече да насочим разговора към вас като личности. Всъщност това беше преди 2-3 години, когато... И ние и вие стартирахте. Да, точно така. Вие мисля, че имахте 2-3 книги издадени, а ние правихме началото на книжните ни срещи на сляпо. Точно така. Всъщност всичко започна с последната госпожа Периш. Не беше ли с удавниците? Дали с удавниците? Мисля, че първо заредих удавниците, първата книжна кутия от вас и после ви ми препоръчахте госпожа Периш и аз вече станах тотален фен след Периш, вече нямаше връщане назад. Може би да, пък Периш е 5-та ни книга, 6-та ни книга, нещо такова. Да, така че съвсем в началото е било. И вие ни носихте до вкъщи, значи това беше в ерата, когато си работехме вкъщи с кашоните, кутиите, вие ни носихте книгите до вкъщи, аз те посрещах с бебето на ръка. Да, беше точно така. Това беше в абсолютно зората на нашето издателство и на вашата кутия. Ние също тогава нямахме нито склад, нито имахме офис, също си работихме от вкъщи. Нашия склад беше тавана. Да, ти ми беше разказал как носите тиражите до тавана. Да. Всичките тиражи с всичките книги. Това направо... Тавана, и кухнята. Пред кафемашината имаше един тираж. В хола на място на леглото на кучето имаше един тираж. Така че... И всичко с турби. Има едни такива, не знам хората дали са обръщали внимание, но има едни много хубави турби на Lidl и на... на Lidl. Пак и много големи. Много големи. И повътре пакетчета и така до третия етаж. Да. Всеки почва от някъде. Така е. Беше трудничко. Много е трудно от вкъщи да се... И твоя и нашия бизнес е много трудно да се прави от вкъщи, защото има много съпътстващи. То не е само продуктите, които и без това заемат достатъчно място, а има много съпътстващи опаковчици, кашончета, пликчета, тишо, хартия. После да отиш до кондо, спиди с турбите. С турбичките, да, по стълбите пак надолу, после пак нагоре. Просто много трудно беше. Освен това, ние близо до вкъщи нямаме офис на Спиди, така че... С колата. Да, там няма къде да се спре. Същия начин. Да. Напрежението къде ще спра, сега ще ми се карат ли, как ще ги пренеса. Винаги се карат. Ужас. Трудничко беше, но пък тогава някак си всички тези познанства, които в началото си направихме и всички хора, които така дадаха шанс на нашите книги, си останаха за щастие във времето и това страшно много ни радва, защото излязоха и приятелства и чудесни сътрудничества от тях. Аз тогава много се радвам, че ви открих. Всъщност беше чрез, ако не се лъжа, един пост в Какво четеш. Някой беше снимал книгата Отдавниците до един басейн и беше писал някакви много такива интересни неща, предизвикателни. И си казах, хайде ще прочета тази книга. После влязох, намерих ви и видях, че все още точно тръгвате, прохождате и така много се ентусиазирах за вас и много ми хареса книгите, които избирате, са такива, които са по-нестандартни, които ги няма на българския пазар, не са толкова масови. Въобще много хубаво си избирате нещата и се радвам, че това, което правите,
Продължава. Много благодарим, взаимни са чувствата. А за удавниците интересен факт е, че ние имаме, ето всъщност ти преди това ни пита за нещо интересно, което можем да разкажем. Това е едно интересно нещо. Бяхме решили, че ще се постараем по нея и до този момент мисля, че успяваме с изключение на един-двама автори да взимаме, т.е. да ги молим да ни напишат специално писмо до българските читатели. Това е страхотно. И всъщност Дженифър Макмеян беше първата, която написа такова писмо и в него конкретно се казваше: не четете книгата Близо до вода. И това беше достатъчно за 90% сигурно от читателите да я четат до вода. И казах: не, аз се четох на морето, на басейна, избери си. И беше ужас. Но да, всъщност ето това е нещо интересно, че винаги опитваме се почти винаги да има специално лично послание от автора, което прави пък изданието ни по-ценно. По-ценно и по-специално. Вие контактувате ли с самите автори? Или през имейли? Успявате ли с някой автор да си създадете малко по-лична връзка? Да, много зависи. Тоест не повечето, почти всички имат агенти. Uh-huh. И много зависи от самия агент. Понякога агентите се занимават с това да уреждат рекламните дейности. Понякога, ако автора го предпочете, самия той си контактува с издателите. Например, с Дженифър Макмеян лично си контактувахме, с Алка Джоши също лично сме си контактували. Тя веднага поиска да я свържат директно, да си говорим. Тя е много така, една дама много хубаво разказва, искам максимално много контакти да създаде с всички, да е приятелка. Та с нея сме си разменяли много имейли. И са приятни, винаги са приятни тези връзки. Много ценно. Да. Даже успяхме с някой да се срещнем на живо в Франкфурт. Да. С кой? С Себастиан Фицек. Първият автор, на терапията, който беше. На терапията. Първият автор, с който се запознаваме на живо. Вау, беше? Значи искам да ти кажа, че Корел ми беше вързан на възел, защото ние всъщност преди да сме му издатели, сме му почитатели на него. И аз си фенгарувам, сега няма какво да се лъжа. И обявявате това събитие, той среща ще прави на всичките си издатели. И в едно заведение ние отиваме по-рано и аз само минавам, виждам как заведението е осветено и го виждам вътре и викам: не, той е вътре. Йордан се вътре. И влязахме, той човека дойде се едно: здравейте, как сте? Нормално. Аз съм този, вие кои сте? Нали, аз съм този, смисъл. Благодаря, че ми каза. Но беше много приятелски настроен. Много, да. Той там си е супер звезда. Наистина има... Той си е като рок звезда в Германия. Десетки милиони предадени копия там и събират цели заедни с по 100 000 човека, които скандират името и докато чете. Това за автор. И то малко се притеснява, защото ти си някакъв малък издател от България и дали изобщо ще те поздравят. Не е сигурно. Но си супер приятно изненадан, защото всички бяха много отворени, много готини. Както неговия издател, така и той самия. Даже се снимахме с него. И така от дневни време. Беше много готино. Браво. Много беше вълнуващо. Да. Много беше вълнуващо. Особено преди това му гледахме, той в момента има турне в Германия, как е наел едни зали, с едно Арена Армеец наемаш и как, нали, казва: сбъднах мечтата си, и всъщност на това събитие обясняваше как на първото му представяне имало 5 човека. Стига де. Да. 5 човека. Много обичам такива истории. Никога не съм си представила, че ще стигна до там хора да си купуват билети. Защото те си плащат, за да отидат на това събитие. 150 000 човека са си купили билети. И аз, като чуеш тази история, как да не се вдъхновиш? Да. Просто първата му книга, кога беше 2006 може би, значи за по-малко от 20 години. Той е абсолютен, книгите му винаги са начало на класациите. Той е абсолютно, даже си го презентират като най-продавания немски автор в момента. А той на тези събития какво прави? Чете. Не чете. Той каза, че не чете. Изнася си шоу. Кани симфонични оркестри, хора, които му четат, актьорите, които му четат аудиокнигите, те да четат. Спускали са го от тавана с някакви въжета, музики, трейлери, светлинно шоу. Въобще всичко, което му хрумва, той е доста креативен в маркетингов план. Всичко, което му хрумне, просто се случва и така. Да. Той всъщност на това събитие точно това разказваше, как винаги изкача с някаква супер странна идея и всички му казвате: не, това вече няма да се случи. Той е някакъв,
Винаги се случва. Много готино. И така много са вдъхновяващи тези срещи. Аз мисля, че бях гледала едно интервю на Халед Хусейни, който също така, ако не се лъжа, беше той в началото как е правил представяне на книгата си и така няколко уредели читатели и как е ходил в книжарниците да си търси къде му е сложена книгата, нали, това задължително се прави и как в един момент нещо се преобръща и става много известен, но откъде е тръгнал, как не се е отказал, това е много красиво, че продължаваш си следиш мечтите, не спираш и в един момент всичко се отблагодарява. Обожавам такива истории. Много Обожавам такива истории. Другите ми любими истории са като Наока Джоши, например, която е започнала да пише на 50 години. На 50 години, 10 години пише изрисувано с кана и става супер хит. И оттам насетне тя вече, сега сме и купили 4-та книга. А тя пак ли от поредицата или друга вече? Не, друга. Трилогията е завършена, просто е много вдъхновяващо. Никога не е късно. Просто занимава ли ти се с нещо, искаш ли да го направиш и притежаваш ли упорството и постоянството, точно. Ще се случи. Случват се нещата. Вие как създадохте Бениторио? Трудно е отговор, който няма да те изненада. Така е. Много време го мислехме, мечтаехме си за нещо наше. То всъщност ти можеш да разкажеш доста по-добре от мен. Аз като човек, който идва от бранша. Това какво значи за хората, които ни гледат? Че си... че всъщност аз съм завършила книгоиздаване и с изключение на краткия ми период на работа в БТА и няколко години, няколко лета като сервитьорка, съм се занимавала само с книги. В няколко издателства съм работила, различни позиции съм заемала, т.е. аз идвам от бранша и съм била подготвена за някои неща, но винаги съм... Има една мечтичка, която седи там някъде, но ти винаги я смяташ за абсолютно невъзможна. Не винаги, аз винаги съм я смятала за абсолютно невъзможна, защото съм виждала колко труд седи за едно издателство и как това да имаш издателство не означава просто да си избираш книги и да, много обичам като да отходя. Много ви завиждам, вие сигурно по цял ден си четете книги. Не, за жалост не си четем книги по цял ден. Дигате краката на мазата, четете на спокойствие. Да. Ти сама знаеш, че много те са откраднати моменти, тези в които можеш да четеш за работа, а за удоволствие това вече още съвсем повече толкова остане някъде. Да. Така че много труд седи, много административна работа, много напрежение, защото все пак трябва да се събереш в някакви срокове. И не на последно място седат финанси, защото издателският бизнес не е такъв, който можеш да стартираш без пари в джоба. Така. Така че винаги съм го смятала за абсолютно невъзможно. И всъщност Йордан е този, който даде идеята това да се случи. Аз първоначално му се изсмях. Към ти нямаш представа, просто нямаш представа какво трябва да се случи, за да го направим и колко ще е трудно. И аз нямах представа. И това всъщност е нещо, което ни помогна, може би. Защото ако има представа... той все пак е рисков анализатор, бизнес анализатор, т.е. ако му дадеш малко повече информация, много добре ще анализира нещата и ще види какво си заслужава и какво не. Добре се е наредил. Но той така е подбудител на мечти. Много хубаво го каза. Обича да пусне така една мечтичка и тя почва да те гложди и когато е дадена, когато някой друг ти е казал, защо да не го направим, ти вече си казваш, дали пък наистина не е възможно. Да, що му отвън идва, аз си го мисля и се убеждавам, че не става, но вече друго е. И трудно, много трудно започнахме, имаше много дълъг период, в който проучвахме заглавия. А на тебе как ти назря идеята да ги го предложиш? Смисъл, ти си е чувал, тя го е казвала, много ми се иска да имам издателство или... Не мисля, че го е казвала такова. Тя винаги е много обичала да работи с книги. Обожаваше си работата. Така, аз знаех какви книги харесва. Това са и книгите, които ние издаваме и се надявах да има възможност нейните си идеи да си ги имплементира, всичко, за което си мечтая да направи. Абсолютно различно е, когато работиш за някой, когато можеш да го правиш за себе си. В смисъл, всичко, което искаш и имаш като желание и като идея, реално можеш да го реализираш. Така ми се искаше да пробва. Защо не? Защото много хора стигат само до
нали, стъпалцата в да ставаш все по-добър с това, което правиш, примерно да почнеш от да продаваш книги в книжарница, после да започнеш да избираш кои книги да бъдат. В смисъл, няма го това да мислиш out of the box. Хората много често стигат до най-отгоре, където може да стигнеш и спират там. А то отваряш една врата и има цял друг свят нагоре. И това е мислене, което малко хора го имат и просто ми е интересно как ти е дошло. Не знам, не беше нещо специално. Ние отидехме веднъж с нея в Франкфурт. Това беше като екскурзия по-скоро и по време на панаира на книгата. И този... Как го каза като екскурзия? Подариме го за рождения ден, защото аз обожавам франкфуртския панаир. Бях ходила един път преди това. И се съм му разказвала, ти нямаш представа какво е там, нямаш представа колко книги. Нали? Това е едно от абсолютно и до днес най-любимите ми събития в годината. Като отидем там и малко е като в друг свят. Един малко по-хубав, по-перфектен свят. Виждаш... настръхвам. Да, там особено като видиш немското книгоиздаване, те разбира се борават с много по-голяма публика. Много по-различно седат нещата там, но ти просто отиваш и виждаш готовия продукт, как го рекламират, как е изработен. Те са царе на полиграфията. Всичко е толкова красиво. И го виждаш това и си казваш, боже, аз в момента някъде другаде съм, не е на това, което аз познавам. И той всъщност ми подари да отидем за рождения ден на франкфуртски панаир. И аз си мислех, че на него, сега, като човек, който не е в бранша, ще му е скучно. Беше много яко. Беше уникално. И човек се размечтава и виждаш някакви неща, които не се правят тук. И си кажеш, защо не? Аз не мога да го направя, не може да... Виж колко е готин този бранш. Да. Много по-различно от това, което съм виждал. Бейно по панаири и изложения тук. И така, малко по малко аз се запарних. Не малко по малко, ами рязко и аз се запарних много. Май това пътуване е било много ценно и за двама ви. И след това имаше много дълъг период, в който ние си мислехме пък да не си го направим, как да го направим. То е доста сложно. Ти знаеш, много трудно, огромен е риска, защото все пак... Аз дори не знам това, което правите, защото вие се свързвате с агенти, искате книги за чет. Това съвсем нямам никаква представа какво правите, защото аз си издавам тук на наша си земя е много което по-лесно. Не е толкова по-лесно, защото ти пък създаваш съдържанието, което публикуваш, така че това е още по-трудно. Тоест, и двете са трудни. И двете са трудни, но може би като цяло създаването на бизнес е нещо, което, понеже имам двама приятели, които имат собствен бизнес. Единия имаш радостта да работиш с него, с Стоян от Контур. То негово ли е? Да. Страхотно. Той е невероятен. Те са Таня са съдружници в Да, не знаех. И той заедно с една моя приятелка, която имаше с мода се занимаваше, бяха двамата човека, които казаха, колкото и да ти кажа, че е трудно, няма да повярваш колко е трудно, докато не ти се случи. И то наистина е така. Никой не може да те подготви колко е трудно. Идеята е просто в един момент да свикнеш, че ежедневно има някакви проблеми, ежедневно трябва да взимаш 1000 решения. Да, обаче една сладка трудност. Така не, защото като го обичаш нещо, което правиш, наистина трудно, безспорно, но е сладка трудност. Не знам как да го опиша. Не е нещо, което да те сломи и накрая да кажеш, направо не ми се занимава с това, не искам по... Имаш стимула и стремеж да продължаваш. Така е. Според мен, ако правиш бизнес с неща, които не харесваш, е много по-трудно. Ние сме имали моменти, в които сега сломени не мога да кажа, обаче толкова трудни периоди са се изсипвали, че в един момент си казваш, боже, няма ли да дойде нещо така малко да повдигне духа. Но нито в един момент пък не сме си казвали, трябва да се откажем. Никога не е било това. Случай. Браво. А вие всъщност имахте голям късмет и с първата книга, която издадохте, нали? Да. Каква е историята с удавниците? Аз малко хаотично с въпросите, но следвам по-скоро нишката на разговора. То така е най-хубаво. Удавниците са ни, може би, късметчето. Така мога да го определя, защото много дълъг период подбирахме заглавия. И бяхме харесали, може би 5-6 накрая, след прочитане след много четене. Без стотици бях. Мале.
А в какъв диапазон от време става това прочитане на стотиците книги? 1-2 месеца, половин година, четете и избирате. Беше един много дълъг списък, от който на базата на анотации, на мнения го намаляхме, да, докато стигнеш до някакво число от книги, което все пак е допустимо да поискаш от агенти, защото сега да можеш да пратиш един списък с 200 книги и да кажеш. В самото начало, извинявай, че те прекъсвам, още много преди да искаме книги от агенти, ние си ги поръчвахме от Book Depository, имаше такъв сайт, той вече не съществува. Съжаление, доставяха безплатно до цял свят. Да, и в Български пощи, всеки ден, когато отивам на работа, минавам през Български пощи, събирам един куп книги. Отивам на работа и по едно време даже клиентите ме питаха, викат, тук супер много книги носиш, четеш ли, какво правиш? Защото там буквално беше всеки ден, прибирахме пратки и всеки ден се четяха някакви книги. Единия чете и другия чете или как си разпределяхте нещата? Схемата беше, когато вече намалихме броя на заглавията и двамата четем различни книги. И в момента, в който на единия му се стори, че чете нещо, което трябва да се обърне внимание, и другия го чете. Да. В смисъл, заедно избирате книгата. Заедно избираме. До днеска е така. Супер. Един от нас чете вече само ако е продължение. Тоест продължение от поредица, което така или иначе смятаме, че ще продължим. Ще издадем тази книга. Но нова книга винаги я четем и двамата. Супер. Сега вече, като имаме и прекрасните момичета, които работят при нас, те също четат и ни презентират. Ако е нещо, на което трябва да се обърне внимание, пак и двамата го четем и така. Попадали ли са така на интересни книгите? Да ви... Попадали са. За жалост се случиха, т.е. все още няма да има издадена книга под техен подбор, защото случвали се на книга, която вече е купена от друг издател и се случвали на нещо, което е много хубаво, но не е точно за нашите читатели. Да, защото вие все пак вече сте изградили някаква аудитория, макар че вкарвате доста разнообразни книги вече. Стараем се. Разширявате кръга все пак. Разширяваме кръга. Даже тук сме донесли, ще ти покажем, като му дойде времето. Добре. Също и някъде бях чела, че сте набелязали няколко книги, които когато вече сте се обадили да ги искате, след цялото това четене и те повечето са били заети вече. Да. И тогава са останали отдавниците? Отдавниците, Гроба на сестра ми, изрисувано с кана. И Мисис Периш. Твоята любима. Първите 4, които купихме. Да, това бях. И Сирак Хикс. И Сирак Хикс. 5. Значи с 5 сме купили в началото. Наведнъж ги купувате? В някакъв диапазон от няколко месеца беше, но тези, които си бяхме набелязали, то беше още преди да създадем издателството като фирма. Тоест ние нямахме контакт с агентите и ние нямаме представа тези книги свободни ли са. Единственото, което можем да видим е има ли го на пазара български или го няма. Вие през БГ пощите каквото сте харесали ли? Харесали сме си, чели сме си нещо, няма как някой да го е взел, естествено, взел го е. Но имаше някои сериозни разочарования, от които единия беше Фицек, между другото, който в крайна сметка си дойде под нашето покривче. Той беше издаден преди това от... мисля, че Сиела имаше на негова книга ли? Преди години е издаван от Унискорп, терапията всъщност, която ние преиздадохме. После Ибис издадоха Пасажер 23 и ние чакахме да пуснат като фенове. Негови, да пуснат следваща книга. В крайна сметка решихме, че като минаха доста години, решихме да се свържем с тях и колегиално да ги питаме. Това ще те питам, да продължат как се прави с автора. Има нелоялни практики. Аз се надявам наистина да не сме прилагали такива. Говорихме тогава с шефката на Ибис и тя каза, ние не смятаме да продължаваме с него, така че свободен е. И това е, може би, една от най-големите радости, които ни се е случвало в издателството, защото ние невероятно много вярваме в този автор и толкова си го харесваме, че абсолютно сбъдната мечта си беше и си имаме няколко такива сбъднати мечти, които просто придават много по-голям смисъл на това, което правиш. Кои са ви другите сбъднати мечти? Ето направо покажи, разкажи. Ще си покажа моята
сбъдната мечта е поредица от злополучия, която си е 3 книжки сме издали, те са 13 по принцип. На български са били издавани 4. Издаваха ги Егмонт. Аз като съм била дете, аз съм била може би 6 клас, нещо такова. И моя съученичка ми ги даде да ги прочета. И тогава, понеже по-трудно беше купуването на книги, пък и бяха едни времена, в които хората нямаха много възможност. И много си услужвахме, давахме си, обаче на никой пък свидеше му се на човек, нали? Сега да не ми вземе пък тук половината библиотека. И тя така ми беше казала, ще ти ги дам една по една. Четеш едната, връщаш ми, я давам ти втората. И ние живеехме през няколко улици. И аз така чета първата и то ме гложи. Тичам до тях, ето ти първата, да. И ги обожавах, но си бях останала с впечатлението още от дете, че те просто са били 4, били са издадени и всичко е приключило. И една вечер бяхме на гости на Стоян и си говорим за детски книги, не супер популярните, нали сега всички сме чели Хари Потър, примерно, и такива, но не толкова популярни, които останали са ни така любими и до днес така се сещаш с умиление за тях. И всъщност и двамата със Стоян се заговорихме за поредица от злополучия и той вика, жалко, че така и не ги издадоха останалите книги. Аз съм, останалите книги, моля? И той вика, те са 13. И аз съм, не. Това трябва да се провери, живеех също така със съзнанието, че Егмонт все още ги издават. Тоест са си на пазара тези книги. Оказа се, че не е така. И така си поехме една много дълга комуникация с тамошните агенти. Може би, не знам, повече от половин година отне договарянето. Договарянето? Да. Вау. Има много дълги периоди, които понякога, особено когато е с голямо чуждия праводържател, като е голям агент или издателство. Просто се бавят повече или? Да, бавят се, защото най-вероятно имат запитвания от цял свят, страшно много. И така, но вече са реално с първите трички. Много са красиви, много хубаво оформление. Чака ни следващата, то е оригиналното, но малко го апгрейднахме, така с кръглено гръбче да е. Въобще Стоян и той с голяма любов си ги направи и си ги адаптира. Аз съм си заредила първата, ще я почвам. Препоръчвам. Благодаря. Много са сладки. Много са сладки, да. Има много хубав сериал също така, също препоръчвам. Аз май сериала съм гледала като малка. Може ли? Не, филм има. Той филм е много отдавна с Джим Кери. Точно това съм гледала. Така, да. Сериала е нов, той от преди няколко години. Всъщност граф Олаф го играе Нил Патрик Харис. Не знам, ако си гледала How I Met Your Mother. Да. Барни. Играе граф Олаф. И е много красиво заснет. Супер. Много е симпатичен. Добре. Първо в книгата ще видя, така да се потопя и после. Хубаво, да. Кои са ви другите сбъднати мечти? Каза няколко? Фицък го споменахме вече. Другата сбъдната мечта... Чакай само да видя как ще се пресегна. Ето това е един атлас. Този атлас мапи полски. Чакай само. Ето така, да. Този атлас на първото ми ходене в Франкфурт се разхождаме с Йоана Ванчева от Емас и така си разглеждаме някакви красоти и се спираме на този атлас и само си го гледаме и си казваме, боже, толкова е красив. Това няма как да се издаде в България. Просто невъзможно. Нали? Широко форматно издание, въобще е трудна работа. Не съм спряла от 2017 да го мисля този атлас. Абсолютно всеки Франкфурт, на който съм ходила, съм отивала до полския щанд, за да си го видя. И всъщност второто ходене във Франкфурт му казвам, ела сега да ти покажа един атлас. А той обожава енциклопедия атласи. Много обича. Викаме, сега ще покажа най-якия атлас. И му го показвам и той вика, не, това е великолепно, страхотно, невероятно и така. И аз съм, не, това не може да се издаде. Аз имах едни такива заучени. Да. Защото когато работиш някъде другаде, все пак концепцията е чужда. И много често идеите ти не съвпадат с нея. И си имах така някакви заучени, викам, не, това ще е много скъп проект, много така. И то е факт, то е така. И в крайна сметка, кога беше преди 2 години на Коледа,
пак се заговаряме и пак за за това това мапи. Пак за това мапи. Помниш ли мапи? Колко е красиво, колко е хубаво. И Коледа е любимия на мен. Аз обожавам Коледа. И за мен това е единствения период, в който наистина мога да си почина, защото на море, като отидеш, останалите хора все пак продължават да работят. И работата си тече и винаги така поработваш. Даже не и поработваш, направо си работиш. А пък Коледа някак си всички почиват и тогава може да се отпуснеш, да си почетеш за удоволствие и нали, така да ти се отпусне ума да си помечтае. Да. И заговорихме се и аз му викам, ще взема да им пиша на тия хора. Така, поне да знаем за какво става въпрос. Има ли шанс, няма ли шанс, колко много струва, нали? Да. Защото нещо може да струва много, но в крайна сметка да има огромен смисъл да го направиш. Да. Писах им на... те всъщност издателството са и агенти на авторите. И те казаха, че всъщност Атлас е свободен. И ни се сбъдна тази мечтичка. За радост и за жалост, работата по този Атлас вече, както казах, отнема 2 година. Вау! 2 години работя по Атласа. 2 години. От година и половина активно. Да. Преди това, докато се подпише договора, докато се наканим, докато си намерим преводач, докато много неща са. Вътре ще има 12 научни консултанти и консултанти. Научен консултант имаме, няколко по езиците, т.е. за където съм успяла да намеря консултанта ни даде съвет да прегледа картата със съответния език. Мале! Тоест, много енергоемен проект. Обаче това според мен, като си го видим на български, ще е някаква огромна радост. Направо ме запалихте вече и мен. А пък сега, то като чуеш историята на една книга Атлас, на един проект и вече придобива съвсем друг нюанс. Да. Много красива мечта. Ами, те всъщност, ето тук е момента да кажа, това е нова насока, в която поемаме. Широкоформатни, детски, нехудожествени издания. Всъщност едното вече е реализирано. Всъщност точно след като купихме мапи, попаднахме на ето тази енциклопедия. Да ти помогна. Много е красива. Те са поредица от енциклопедии. Даже не сме го обявили още, защото е копродукция. Книгата е готова, но е в Китай и ще дойде чак в февруари най-вероятно. Много е красива. Но това е предварителна бройка, която ни изпратиха от печатницата. Чувството да си го видиш на български, след като си го работил месеци или в случая на мапи години. Ще да кажа малко да отвориш. Невероятно красиво. Да, наистина е много хубава. Много е красива. Цяла поредица са, ще си я продължим. Има всякакви неща вътре за животните. А тези илюстрации вие ли ги правите или се купуват на други език? В този случай самия издател, британския в случая, те си продават цялостно изданието. Тоест, то си е тяхно, те са си наели илюстратор и автор, които да го направят и си го продават цялостно, така че това поне улекотява работата. Да. Тоест, имаш едни готови файлове, с които работиш и твоята работа превод и редакция. Е вече превод, редакция, естествено пак контур визуално, правиха адаптацията, което изобщо не го подценявам, защото е страшно трудно да побереш българския текст на правилните места с правилния шрифт. Нали, много малко хора се замислят, че всъщност на кирилица има много малко шрифтове, които да могат да изпълнят функцията така красиво, както всъщност на английски е изписано. Така че е много трудна и адаптацията. Въобще тези проекти са по различен начин трудни, но изключително смислени. Да. И сега ще почвате в такава посока също да издавате. Това ви е идеята. Със сигурност няма да зарежем основната си насока. Знаеш, че ние си обичаме трилърите, обичаме си историческите романи, опитваме си да си обогатяваме каталога с по-различни мистерии, примерно cozy crime, някакви уютни такива мистерии. Да. Тази линия ще продължи да си съществува, но някак си като стигнеш един етап на издаване, те поблазва да направиш още нещо. Да, още една крачка различна, точно. И още повече, че ние просто като разглеждаме и като обикаляме някъде, винаги има нещо, което много ни харесва. Да ви вдъхнови. И искаш да си го направиш. Така.
вие всъщност преди да създадете Банитория от двамата, как се запознахте? В Тиндър. Това да го очаквах. В Тиндър. Добре, интересно. Аз по някакъв... Не мога да кажа, че по случайно съм си го инсталирала. Съвсем целенасочено си го инсталирах Tinder, защото всъщност не знам, за мен поне тогава беше вярно, че когато работиш много и имаш, нали, аз си имах Фрея още тогава, и имаш ангажимента все пак сутрин да я разходиш, вечер да я разходиш. Аз тогава в свободното си време превеждах. Няма къде да го срещна този човек, защото рядко хода по барове, по ресторанти. Ако отида някъде, то отивам с приятели, за да си видя приятелите, нали, не за да се запознавам с нови хора. И всъщност целенасочено си инсталирах Tinder. Останах невероятно и изключително разочарована. Беше кошмарна комуникацията. Там всъщност с него е единствената среща, на която съм излизала с приложението. И то даже си го бях го изтрила преди да се запознаем. И всъщност... приложението. Да. Пак го бях инсталирала, да не казвам в какъв контекст, че се бяхме събрали с Йоана, с която бяхме съседки тогава. И го инсталирахме с цел да се посмеем на някакви неща, които са ми писали. И така, съвсем случайно скролнахме. А кой писа? Аз му писах. Когато има матч, аз как по беше? същия начин бях, меко казано, разочарован от това, което предоставя като услуга този ап. Колко софистикейтед. Тя докато си е била с Йоана от Емас, с Лафер, там си скролвани в Tinder заедно. Аз пък тогава се прибирах, бях излезъл с моите приятели с една компанийка, хапвахме, пивахме и след това чакахме труд. И бях решил, че това ще го изтрия и повече няма. В смисъл, експеримента не беше особено успешен, така че няма повече такова. И тя всъщност тогава ме писа и аз си седях там да си чакам метрото и просто и отговорих и така. И беше много интересно това, че аз написах да знаеш, че все пак утре ще си го изтрия, защото не го искам този ап да ме виждат вътре. Да, ще си го изтриеш, такова. И на другия ден, на по-другия ден, наистина си го изтрих. Аз бях изключително разочарована, защото аз като един безкрайно романтичен човек, винаги си мисля, в крайна сметка, ако се получат между нас нещата, всичко е започнало оттам и аз дори няма да мога да си го видя този разговор никога повече. Да. Началото няма да го видим пак. Изтрито е безвъзвратно. Да. И ти като го изтри после, разменихте ли си нещо? Като... той си каза, по месенджер си писахме след това и не знам. След няколко дни излязахме на пица. На пица ли? На пица излязохме, да. Биричка и пица. Да. Класиката. Не бе, вино пихме. Вино не пихме. То в италиански ресторант беше. Да. Се запознах с Фрея също. Беше малко шокиран от нея. Така ли? Да, защото тя е толкова чаровна. Много тя се го избра. Тя срещата ни беше в Заимов, аз тогава живеех близо до Заимов и тя го видя в далечината и просто се засили и му се метна. Може би... Без да знае, че с него ще... Да. Може би хората не знаят, но Фрея е нашето куче. Да. Ние така си говорим. Да. Вашето хъски, много красива хъски. И аз съм ужас, излагация. Обяснявам му там някакви неща, той малко се стресна. И тя после ходеше до него и така леко му подгризваше пръстите на ръцете. И си хапка. В смисъл, тя с добро не. Да, тя го е харесала, ухажва си го по нейния начин. Той вика, това куче ми яде ръцете. Сега голяма любов. Всъщност после вие продължихте се срещате, заживяхте заедно. Как ви ескалираха отношенията? Доста бързо. Да, много бързо се нанесахме да живеем заедно. Не знам, може би беше половин година. То преди това няколко месеца живеехме в различни квартири. Всъщност той живееше в нас. И просто плащахме 2 квартири, което нямаше никакъв смисъл. И решихме в крайна сметка да си изнесем официално. На вашето си място вече. Да, 6-тия месец може би. Нещо такова беше. После... по-късно се ожених. Кога дойде предложението после? И как дойде всъщност? На Коледа 21. Беше на 23 декември 21 година.
Кажи. Колко хубаво. Ами, тя е много дълга историята, не е особено вълнуваща, но така бях решил да я предложа и исках да я предложа докато сме в Франкфурт, което е октомври месец на книжния панаир. Обаче, пръстът, на който трябваше да бъде изработен, те го изработиха, обаче нямаше камък и чакахме да пристигне камъка и така мина известно време, докато пристигна този камък и след това то вече Франкфурт мина. Ние се върнахме от Франкфурт, те тогава ми даваха пръстена, който вече беше готов и аз съм окей, вече нямаме план. Планът е да чакаме до следващата година и да измислим нещо в движение и реших, че ще се измисля нещо в движение, няма да чакам следващата година и така си минаваха, викам, нещо ще ми хрумне, ще има някакъв удобен момент и си го сложих така в якето и си го нося всеки ден с такова, редовно проверявам да не го изгубя. И така, доста време мина. Най-сладкото е, че ми каза, че няколко пъти си е представил, нали, примерно, ще ходим заедно на Коледен базар. И той си казва, ето Коледен базар, тя обича коледните базари. Ти в последния момент ми кажеш, между другото, викнала съм. Викнала съм, аз съм. Беше ужасно това. Так му измисля нещо и между другото идват и тези 10 човека. Аз съм, окей, тези 10 човека, окей. И понеже тя винаги казва колко много обича Коледа, тя много обича Коледа, обожава го този празник. И аз не исках и да я разварим емоцията от Коледа, защото ако я предложа на то вече няма да е просто Коледа, ще е нещо друго. И... просто. Да, и затова вече на 23-ти пак щяхме да излизаме някъде. Пак се оказа, че не сме сами. И просто се бяхме вкъщи и аз си казах, сега, до година, викам, айде ще сега и просто ви предложих, докато сме си вкъщи. Но предложението започна с мини скандалче, защото той реши да ми каже точно аз вече започвам да се отпускам от работа и той вика, между другото, знам, че си много натоварен, но съм ти замислила едно по-голямо събитие да организираш и аз съм, моля! Една сватбичка. Да. И сватбичката я спретнахме доста бързо. Да, много хубаво. Само снимки съм виждала, много хубави, много такива лъчезарни, сбъднати. Сватбата, и това може би съвета, който давам на всички, е като ще си правиш сватба, направи си я така, както ти искаш да се случи. Да. И нашата, всъщност, даже много хора ни казват, че е абсурдно, обаче ние си казахме на хората, ако искаш ела с дънки, ако искаш ела с къси гащи, не ме интересува. Ма наистина не ме интересува. Просто ела да си отпразнуваме любовта. Да си празнуваме, да танцуваме, да се почерпим и да си изкараме хубаво. И всъщност точно така стана. Най-близките ни хора, едно хубаво време, всички там диджеи, фотографи, всички, които намерихме, толкова им ни паснаха. Да. И въобще всичко мина така по конец. Много беше хубаво. Не беше традиционна сватба, беше много приятелско. Пропуснахме всички традиционни там имаше хвърляне на букет. На букет. Който аз не исках да хвърлям. Оказа, че жените искат да се фърли букета. Сега. Имаш се прави сега? Правят се по 2 букета. Единия булката си го запазва за спомен за вкъщи, другия се хвърля. Обаче аз си казах, на моята сватба това си е традиция, ще го хвърля букета, да хвърля късмета някой да се ожени. Обаче като трябва да го хвърлям този букет и като си го вкопчих и не исках да си го давам. Това един красив, с едни будили магарешки, защото си имаме една традиция с магарешки будили, много нестандартен, уникален букет и не исках да го хвърлям. Но го хвърлях. Ама пък ще донесе на някой късмет. Пожелавам на момичето. Ти като каза за предложението, сега се сетих. Аз също доста усложних Стоян с неговото предложение, защото той в някакъв момент вече е решил за тази крачка и иска там да избере някакъв по-хубав пръстен, по-специален да бъде и си събира кътка си така някъде. Аз съм с много широки пръсти, така че семейният бюджет постоянно заминава, но той бавно, но славно така. И аз се решавам миналата година, април месец, ще правим първото ни италианско пътуване. Традиционното, тогава стартира традицията. Му казах, вече искам да те заведа на тази къщичка, където съм писала, където съм ходила сама. И той по-нататък. Не, викам, сега ще бъде. Сега е момента, после лято идва на море, ще ходим при вас, сега ще ходим. Той пуска една сълзичка. А той се опитва да събере, за да предложи. И аз вече почвам да купувам билети, наумила съм си, не бях ходила в Италия вече 2-3 години, то това място съм много свързана с него и то вече ме вика.
И той сега така като тебе пришпорен, отишъл при брат ми, уговорили там, взел някакъв заем, купил пръстена и вече с пръстена тръгваме в Италия. Аз не знам за този пръстен. Пътуваме 3 дни с Камили, знаете, за да може и кучето да е с нас през ферибот. И в един момент една приятелка, комата, бъдещата, ми се обажда и вика, нещо, имам информация, че някакъв хак ще има на банкови сметки, някакъв хак ще има. Ако можете, замразете си банковите сметки или си изтеглете парите, защото не знам в коя банка ще има, но имам такава информация. Ние сме дистанционно, какво може да свършим? Звъним на банките, може да замразиме, може да такова, не трябва да сте физически. И аз вече, защото се сещам последните месеци, колко се щупихме от работа, от сутрин до вечер и си викам, сега ако ни хакнат, то не някакви големи суми, ние сме си ги заработили с толкова часове и почвам вече да се вкисвам. А по пътя бяхме спрели в Алберо Бело, пожелавам ви да го посетите, много хубаво местенце. И аз харесах едни ликьори и с пистач, много хубав ликьор. Викам, ще купим на всичките ни приятели. И той, как на всичките приятели? Един ще купим. Това сме ние двамата просто постоянно. Един ще купим за нас и за приятелите ще купим други неща, магнити. Към добре. Един ликьор за много специални случаи. И най-накрая пристигаме в къщичката и аз вайкам се, отварям лаптопа, гледам има ли изтеглени пари, няма ли, нещо липсва ли, някакви странни транзакции са се случвали, вече почвам да се филмирам. И той в следващия момент успокояваме, казва, виж какво сега, къде е станало, пак ще си, ние си проблем да работим, всичко е наред. Не може, как така? И той позасмя се по едно време и вика, сега идвам. И много странно, в смисъл на средата на драмата. Отиде и отвори ликьора. И аз си викам, какво става тук? Ликьора, този скъпия. И си викам, тук май той изтеглил пари. Почвам да си мисля, които не е очаквал аз да видя. Аз нямаше изобщо да разбера, ако не беше цялата ситуация. И явно е взел пръстен. И вече той се връща и аз съм абсолютно променена, очакваща предложението. Хрисима, усмихната, без драми, без такова, чакам. И той почва някакви философски разсъждения за живота, за кръговрата, за такова. Аз чакам. И той говори, половин час говори с този ликьор. И аз вече почна да ми се доспива. Усетих се, че няма да ми предлага в момента, дори някъде да има скрит пръстен, няма да е. Сега се облегнах малко назад. Изчаках го да си изговори, почнах да ми се затварят очите и той вика, оставам да спиш. Обаче ми влезе мухата за този пръстен. И почнах да го дебна всеки ден. А то някакви много интересни ситуации. Изпадахме много красиви места, едни дъги, имаше един дъжд, една дъга красива, въобще такива, дето само си крещят за предложение. Си викаш сам, тази дъга, ако не ми предложи. Да, чакам и само се оглеждам. И в един момент, втори ден минава, трети ден минава, четвърти ден изпускаме страхотни моменти и той не ми предлага. И си викам, явно съм се объркал с този ликьор, но беше странна ситуацията, нали, все пак. Стигаме до Тропея. Беше много хубав ден. Тропея е едно градче на края на Бутуша, до морето и се по едни виещи пътчета, се качваш нагоре, нали, или слизаш надолу към града. Ние се разходихме, заваля един дъжд и ние бяхме с Ема в раницата, с Лейла и тичаме към колата, дъжда вали ни, мокри сме, някакви пюрета се отвориха от наема, аз съм цялата в пюрета, качваме се в колата и някакви такива супер заредени, щастливи и изтръгваме по това пътче да се изкачваме и виждам една табела, на която пише, тук трябва да спрете и да се целунете. Някаква с много красива гледка. Викам, гледай италианците какви табели имат готини. И той вика, връщаме се. А ние сме на такова вито пътче по една кола минава. Викам, не, няма нужда да се връщаме се. Тук доста рисковано да се връщаме. Не, връщаме се. И аз, пак ще ми предлага. Добре, връщаме се. Така замълчах, пак станах хрисима, изчакваща го. Спря колата, слезе навънка, някакви момичета се снимаха. Сега вика само да почакаме малко. Викам, добре, ще почакаме, няма проблема. Вече знам за какво става въпрос. И мръднаха се момичета, той ме викна, ела за малко, върви малко по-напред. По-напред някаква пропаст. Към добре, давам напред. Още малко по-напред. Давам още малко по-напред, вече сега почвам да се чудя какво става. Обърни се, върнах се и вече беше с предложението, с пръстена, казваме думи, които не си ги спомням, просто аз вече много се развълнувах, но след цялата му реч, погледа му беше, ти да не би да знаеш, че ще ти предложи, викам. Да. Викам, мисля, че още с ликьора ще да ми предложи. Той, не, исках просто да те успокоя с питие.
И така си ми предложи. Логика, малко по-така. Да. Тя тук явно ядоса, аз ще предлагам. Мани ти тази работа. Но каза, че съм му развалила всички планове за предложения. Имаме съвсем други неща като идея. Искал да си го нагласи, да изчака. Ама аз на Юруш, Италия и Боже, аз това нямах беше... никаква представа. Така е по-хубаво. Аз вече си дебнех момента. И така. Хубави с тия моменти. Хубави са, да. И после и сватбата е прекрасна. Свършва много бързо. Да. На другия ден си спомням след нашата сватба. Ти приготвяш тази сватба месеци наред. Да. Нали? В най-добрия случай 5, 6, 7 месеца, но пак доста време го мислиш. Това е като проект. Събуждам се на другия ден разочарована. И той какво има? Слушай. Вече не съм булка. И той като ти си като Моника от приятели. Вече не съм булка, аз съм просто съпруга. Но сватбата никой не може да подготви колко... така, Да. с едно щракване Наистина и е с едно. минава. Всичко друго, което правиш, после остава следи. Ето, примерно книгите. Правите, работите, после остава книга. Дори като имате идея за бебе, после остава, нали, продължението, грижи се за него, връзката остава. Обаче сватбата просто ме един миг, за който се подготвяш и свършиш с 24 часа в най-добрия случай. Е така. Все си казвам, че има годишни, на които е хубаво да се прави голямо парти, така че... Да. С- Има някаква това ме мисия, крепи, идея, защото да. всъщност сватба, аз съм от жените, които... Аз никога не съм искала да се женя. Никога не съм мечтаяла за това. Не ми е било важно. Обаче сватбата наистина е жесток купон. Много. И е точно с хората, които са до тебе. Да. Най-близките ти са брани на едно място и купон. И казвах си, че много ще ме дразни да съм център на вниманието. Чудесно беше. Хареса ми. Хареса ми, Хубаво да. да си болка. Да, хареса ми. И така. Много хубави моменти. Но пък остават снимките. Които ние още ги чакаме, не знам за вас. Много е хубаво после да си ги гледаш. А за филмчето ще каниме гости да го гледаме заедно. Да си удължиме емоцията, но и това ще стане след още 7-8 месеца. Филма, ние мислехме да пропуснем филма, защото знаеш, не са ефтини тези услуги. Не са. И тогава същата тази моя приятелка, която аз съм им кома на нея на мъже, вика, не пропускай видеото. Видеото е нещо, което наистина може пак да те върне. Снимката гледаш я, но тя е един момент, докато видеото са продължителни моменти. И всъщност видеографите, които ни бяха на нас, ни питаха, нали, тук сега как да аранжираме, вие двамата, гостите. Викам, не ме интересува, ние двамата. Искам да гледам хора, които се забавляват. Искам да ги снимат как танцуват, как си говорят, за да мога на всички места, на които не съм могла да не можеш да си на всяка маса едновременно, после да си ги видя на... Да им се радваш. Да, видеото е много важно. Нас ни казаха, това си остава. Това е инвестиция, която си заслужава да направиш, за да ти остане после. Абсолютно е така. Ние сме си го гледали вече. Значи помня, че нашето дойде, бяхме на море, един слаб интернет, сигурно един ден се тегли. Ужас беше, но много е приятно. И си те връща наистина. Колко пъти сме го гледали? Аз много, поне 10. Много хубаво. Много е приятно. Да ви разгледаме и малко още, като аз се пропуснах малко за детството, да си разкажете, може би, какви деца бяхте, от какви семейства идвате, нещо такова да ви огледаме и така. Започни ти. Аз ли? Добре. Да. Аз идвам от семейство на лекар и инженер. Двамата, единия учил висши математики, другия завършил с златен медал по математика. Аз и математиката сме връзка, която никога няма да се получи. Сестра ми също. Може би тихо дете съм била по-скоро. Не мога да преценя, така си мисля. Тихо дете съм била по-скоро. Мен в ранното ми детство ме е гледала баба ми и всъщност оттам идва, може би, любовта ми към книгите, защото тя е била библиотекар. И там имахме цели традиции. Първо след обед, като се легнеше, предимство на това да те гледа баба ти е, че тя си ляга с тебе. Да спиваме. Тя не спеше, но си четеше. Почива си. Чете ми на мен. И в един момент имам чувство, че малко е писна да ми чете. И викаш, трябва да се научиш да се четеш. И ме научи да чета. И оттам насетне вече си имахме традиция. Един път в седмицата се ходеше в кварталното читалище, един път в седмицата се ходеше в столична библиотека и на всеки панаир, всъщност аз панаирите ходя от малка.
на тези панаири, още когато бяха с билет, че плащаше си, за да влизаш на панаир. И имах си, тя като ме водеше на панаира, аз имах собствен бюджет. И тя ми казваше, ето моят бюджет примерно е толкова, твой бюджет е толкова. И сега то едно дете не може да прецени колко точно е този бюджет. И примерно ми казва, ако да кажем става въпрос за 50 лева, и аз естествено се фърлям на някаква гигантска енциклопедия, която да кажем струва 45, нали? И тя е, добре, ти за каквото искаш може да си ги похарчиш, но имай предвид, че купуваш това и край, бюджета ти свършва. Тоест нищо друго няма. И ти почваш сега да се размисляш. Много е хубава. Ама толкова ли е хубава? Да, имахме си традиция. Всъщност ние непрекъснато четяхме там. Когато книгите са част от ежедневието, поне иска ми се да вярвам така, че някой ден, като имаме деца, е така, че когато книгите са част от ежедневието, няма как ти да не четеш. Просто... И аз така си мисля, да. Не знам, поне при мен така се получи. Винаги е било някаква дейност, която всички извършват, всички си купуват книги, говорили сме си много за книги, обсъждали сме. И така си остана това увлечение. Тогава нямаше сегашната young adult литература толкова. И като приключих с детските, всъщност, може би на около 12, баба ми така ми представи Агата Кристи, която 10 малки негърчета или аз почнах с нея. Уникална. Великолепна е. Това е първата книга, която прочетах за един ден. Много е. Тя е малка, много е добра. И бях съсипана как е възможно аз да не предвидя всичко това, което се случва. Майстор е. После си минах аз на ужаси. Аз съм си обичала и Стивън Кинг, и Томас Харис. Тогава, по уния времена, никой не ти е поставил някакви граници. На 15 години съм чела Стивън Кинг, примерно, нещо, което сега май не го правят много. Май не се случва много. Не се случва, но то сега има и много преходна... Има. Пак децата са толкова сега бързо растат, че може и на 15 и след Стивън Кинг да са продължили. Може. Но аз си ги обичах тези жанрове. После си минах така български автори четях в гимназията. Аз може би открих себе си, така вече ми беше най-добре в университета. В гимназията бях малко аутсайдър. И всъщност много съм четяла. Там си ми беше... Добре си прекарвах времето така. И тогава съм изчела, може би най-невероятните Керуак, Сартър, което не знам как се е случило, но много се наслаждавах да чета такъв тип литература. И съм минавала в всичките години на четене, съм минавала през много различни периоди. Имам периоди, в които ми се четат само криминални романи, само нещо леко. Да. Нещо, което просто така да си потъна в него и да не се замислям. Има периоди, в които искаш да задълбочиш. Искам да задълбоча. Да. Сега, например, точно приключих Little Life, Малък живот е на български. Тотално ме съсипа емоционално тая книга. 2 месеца я четох и през цялото време аз бях съсипана емоционално от нея. Вау. Както казват момичетата в офиса, съсипаме емоционално тая книга, препоръчвам. Но великолепна е. Просто е великолепна. На български? Малък живот, Лабиринти я издадоха. Добре. Но не знам има ли я налична. Аз я търсих, нямаше я налична. И я прочетох на английски в крайна сметка. Обаче, между другото, така като разказа етапите, през които си минала, ми направи впечатление, че си стартирала с Агата Кристи, трилърите и това сякаш те е оформило малко или много за това, което после правите с издателството. Истината е, че ние много пъти са ни питали, ще издавате ли фентази, ще издавате ли научна фантастика. Сега, Йордан повече чете, е то научна фантастика. Аз никога през живота ми активно не съм... Тук-таме се е случвало. Но активно никога не съм била фен на тези жанрове. И аз като не разбирам от нещо, не мога да преценя какво си заслужава да се издаде. А криминалните баба ми е велик читател на криминални и на трилъри. Тя цял живот е четяла такива, много обича. Заедно с всичките класики възможни и въобще много широк вкус има тя, но криминалните винаги са били части. Може би това някак при мен ме... Предава ти го е. Предава ми го, да. Много си ги обичам. Ами ти? Моята история не е толкова интересна, колкото на Бени.
в моето семейство ние сме 3 деца, аз съм по средата, имам 2 сестри, една по-малка, една по-голяма. Баща ми е военен, подполковник, майка ми е била детска учителка, но през годините е работила други неща. Така, не знам доколко и кога съм се западнал толкова много по книгите. Може би Горния Марогня имаше една библиотека в нашия вход, в съседния вход в нашия блок. Библиотека такава, която всеки си взима и си оставя книги или... Не, истинска библиотека, като библиотека. Да. И в тази библиотека имаше детски отдел, имаше и такъв за възрастни. И понеже майка ми така повече чете, тя също много обича хорърни, такива трилърни. Споделяме любовта към Стивън Кинг. Да. И тя редовно ходеше до библиотеката и ни взимаше с нея. Ние си ходихме в детския отдел, тя си ходеше за възрастните и там си взимахме разни книжки. Не знам, аз винаги съм бил голям фен на още от малък на Егмонт на времето правиха една поредица за Мики Маус. Имаше Астерикс и Обеликс, си спомням аз, когато бях дете и супер много се кефих на тези книжки. Той нямаше много книжки за деца. И така и постепенно имаше един кратък период, в който нямаше какво да се чете, защото за тинейджър на времето нямаше почти никакви книги, за жалост. Не си направил моя скок. Не направих същия скок, но книгите никога не са отсъствани от живота ми, нито от моя, нито от на сестрите и на моето семейство. И така. Много хубаво. Като казвате за Стивън Кинг, че сте чели негови книги, аз, защото вече му гледам доста екранизации и се така питам и ми е любопитно. Имате ли любима екранизация по книгите на Стивън Кинг? Със сигурност Зеления път и Изкуплението Шоушенк. Зеления път. Да, Зеления път е по-добре направено на филма, отколкото на книгата, за мен лично. За мен това е, може би, книгата и филма, които са на едно ниво. На едно ниво. Никога книгата и филма не са ми на едно ниво. Има такива, които филма е по-хубав. Да. Но тези са ми на едно ниво. Изкуплението Шоушенк просто то е новела, разгърната в филм. И естествено, те толкова силно емоционални са и двете. Аз толкова сълзи съм изплакала на тия филми. Че просто, особено на Зеления път. Зеления път е... Само като го пусна и стартира и почвам вече да си родя сълзите. Да. Много ме е яд, наскоро четох. Всъщност много хора ми я препоръчваха. Как беше тази? 1963, 22 ноември. 22 ноември? Да. Така се казва книгата? Да, 22 ноември 1963. Това е една дебела книга ли? Да. Да. В някакъв подкаст я чух, че я препоръчваха. Невероятна е. Ама много я препоръчвам. Даже мога да ти я дам да я прочетеш. Много ми е жал, че тази книга няма хубава екранизация. Няма хубава. Има някакъв сериал и всички около мен, които са го гледали, казват не го гледай. Ужас. Като кепазът така някой хубава книга. Но книгата е великолепна. Това е абсолютен бинж, което не можеш да предположиш, като видиш там не са 1000, но 800 страници, примерно. Не можеш да се откъснеш от нея. Мале. Значи, единствената книга, която такава дебела четохме, аз се етапе, че ние като оръжие, е на Айн Ранд Изворът. Не знам дали сте чели. Да. Брутална. Имам един много любим цитат от там. Кое? Сещаш ли се? За Рорк, когато казва, че работата е това, което е той и че би могъл да направи компромис с работата си, за да се издигне, но тогава това няма да е той. Обожавам. Уникален. Ние тази книга, тя просто не е супер сантимент, защото някаква традиция се заформи, даже не знам кога, може би моята упоритост да запаля Стоян по литературата, защото той четеше основно за такива себеразвитие книги и въобще нищо друго не признаваше. И мисля, че исках да го запаля. Стартирах с балада на Георг Хених. Не, много силно беше. Значи обожавам я. Аз с хардкор стартирах. Но според мен не е за стартиране. Той обаче след това се влюби просто. Така ли? Да, много силно тръгнахме. След това Айн Ранд някой ни я беше препоръчал. Тя също не е лесна хапка. И започнахме с Атлас едно. Много ни хареса. Всъщност ние четеме, той кара, аз чета. И така като пътувам, защото преди много пътувахме. Четеш на глас? Чета на глас в колата, да. Ти си ми казвала, това мислех, че е някакво единично явление. Не ти не изсъхва гърлото? Към края на пътуването вече така не искам да говоря с никой. Просто пристигам и си мълча, защото вече ме е заболяло, но
Така четеме заедно книги. Той иначе почти не стига до такива книги, ама се четат. И така си изчетохме Извора. Е така на път. Мале, Извора Тухлата. си изчела на глас. Да. Са аудиокнигите със сигурност ви улесняват обаче. Да, сега ни улесняват, но ето тази сега, която ти ми препоръча тази тухла, сега съм вдъхновена да я прочетем пак на път. Със сигурност ще ви хареса и на двамата. Да. Много хубава история. И така той успява да си, винаги си има има си любов, има от всичко, някак се едно живота го е капсулирал в книгите си. Ох, мале. Много ми харесва. Аз много си го харесвам него, той си ми е любов още от тинейджърка. И слава богу не съм изчела абсолютно всичко, защото като тинейджърка вкъщи имаше няколко негови книги и аз общо взето си купувах от тези щандовете с полевче 2, продаваха стари негови издания. И общо взето каквото съм намирала тогава, това съм си взимала. Да. И сега се оказа, че всъщност някои от най-важните му книги не съм ги чела. Аз съм чела някакви по-задни такива, от беклиста му. И сега наскоро Гробище за домашни любимци изчетох. То не съм чела все още. И аз не съм. Чакат си ме и така даже си имам, като свърша някаква книга, която е сега с Little Life, като свърша нещо такова, просто не знам какво друго. Каквото и друго да започна, то няма да ме хване. След силна книга е много трудно. И Йордан винаги тогава, я вземи един Стивън Кинг за сигурно. да сме сигурни. Мизъри, чела ли си на Стивън Кинг? Обожавам. Уникална. Обожавам. И екранизацията е брутална. Да. Много съм доволна с тази екранизация. Има там просто една много дълга сцена на насилие. Да. Там която спираш да дишаш просто така изиграна. Да. А как е написана? Как го пишеш? Може би Стивън Кинг е човека, т.е. автора, за който най-често съм си казвала, как го пишеш това? Как ти хрумва? Той за тази сцена в мемуарите беше разказал, ама сега дали ще го преразкажа правилно, в самолета беше някаква кратка дрямка, са му дошли първите сцени, седнал в хотела, после се отделил някъде и написал първите сцени на Мизъри. Ако не се лъжа, това беше разказал. Кратка дрямка в самолета, Мизъри. Нормално. Стивън Кинг. Обожавам го. Да, много е добър. Много го бива. Имате ли с някакви читателски привички, които спазвате като четете, или можете навсякъде, във всякакъв формат? Аз мога навсякъде, със сигурност. Даже ми липсва в момента, защото офиса ни всъщност е на пешеходно разстояние от... пешеходно, там 30-40 минути е някъде от вкъщи. И ние с Фрея си ходим в офиса и си ходим пеша по-често или с колата. И ми липсва, като ученичка много пътувах с градския транспорт. Там как хубаво се чете. Много хубаво се чете. Да. Просто, особено имах един дълъг маршрут с трамвай. Чудесно. Само един транспорт ли или? И съм сменяла. Но много, примерно в AMG, като работех по едно време, офиса беше на гара Искър. И аз тогава живеех в Лозенец. От Лозенец до гара Искър час и половина някъде беше. Значи колкото книги съм изчела в 604. Просто не знам. И това малко ми липсва. Иначе мога да чета навсякъде. Ако книгата е такава, която ме хваща, т.е. нали знаеш как има книги, които ти постоянно го мислиш. И намираш пролуки за нея. Пролука, дори да няма. Винаги мога да намеря пролука и не ме интересува. Може да е шумно, може да някой нещо да ми говори. Не ме интересува. Мога да си чета. Тази твоята история просто ме връща в моите, не знам, може би от 10 до 12 клас, защото ние като се преместихме в София, родителите ми избраха много хубаво училище, частно, най-доброто така, каквото са чули от приятели, и в това частно училище, което беше в Младост, ние тогава живехме в Надежда, и имаше от училище едни бушчета, които ходят по кварталите и събират децата. Значи, това е почна от 8 клас, но аз към 10 клас вече казах, аз искам сама да си пътувам, не искам да се возя в бушчето на училището. Което ми подсигурява 40 минути пътувам с децата, не е нещо такова, не, сама. И от Надежда хващам си автобусчето до метрото, от метрото пътувам до Младост, в Младост слизам, пътувам с още един автобус, сменям 3 транспорта, за да се отстоя себе си. Но, защо? Много четях. Просто тинейджерите. Това е тинейджерът, не може да му хванеш логиката. Чувствах се много добре и много четях. Тогава изчетох много книги.
както викаш ти в 604, аз в 305 също имаше вариант да се хване от Централна гара, си спомням. Сядах си там отзад на последна седалка, отварям си книгата. От първа спирка, ако хванеш златно. Да. А какво четеше ти тогава? Какво четях? Аз тогава бях на някаква много странна вълна. Чиклиц и Стивън Кинг. Това е като... Между другото, Бриджит Джонс, примерно. Не съм я чела, само филма съм гледала. Толкова съм се смяла с тази книга. Наистина ли? Не, великолепна. Много трудно да се смееш на книга. Великолепна. Аз даже като... късна тинейджърка съм чела тези първите, по които са първите филми. Сега даже видях, че ще филмират много по-късно. И аз това го видях. Работих. Как се казваше обаче... Книгата, в която тя вече има дете, даже 2 деца мисля, че имаше, те издадаха много по-късно. Аз вече си ходех на работа целодневно. И си я взех от сантимент. И очаквах, че ще е пълно разочарование. В 604 я прочетох. С глас съм се смяла в автобуса. Просто имаше толкова хубави... Сега видях, че ще филмират. Тоест са филмирали даже май вече. Да, аз видях някакви снимки или трейлър или нещо такова. Много препоръчвам и това. Единствената книга, на която съм се смяла, и това може би е ценно да го разкажем, е и вие да препоръчате такива книги, и ще се върнем към твоите привички. Само да кажа, аз горе-долу запомням докъде сме стигнали, но аз така си взех една книга по корицата, Моти по водата се казва, с един басейн, не басейн, като вода и с една красива дама застанала в пояс, май беше, не се сещам, защото вече се закриваме, защото тя от книжните ни среща на сляпо. И корицата беше такава лятна, много готина, свежа, точно нещо, което вече избягвам да чета такива по-леки книги. Просто много се запалих по тези трилъри. След госпожа Периш нещо се случи в мен. Край вече. Да. И взимаме тази Моти по водата. На Рива, мисля, че беше, на издателство Рива, и слягам си да спя и си чета и изведнъж хи-хи-хи, почвам да се смея, ама направо се заливам от смях. Викам, какво става? Тук я да си върна пак тази сцена, да си прочета, толкова ли беше смешна, връщам я и то пак ми напушва смях, и тази книга съм изчела за няколко дни, кискайки се така между завивките. Взимам я. Страшно, от нещо такова. Страшно много се забавлявах с героинята и се замислих колко рядко се смеем на книги. Да плачеш някакси е по-лесно, сякаш, но аз не съм се смяла на друга книга. Ето сега, като каза Бриджит Джонс, също аз ще си я взема, за да видя дали... Много беше сладка. Сега вече години са минали. Не знам на този етап дали пак ще ти кажа. Много се смя. А ти, между другото, сега много се... Той сега чете Вещера и има някакви моменти, в които направо се... Да, смешно. Супер много се забавлявам на този. Има един бард вътре, ермитичето, който пуска страшни лафове от време на време и се смея. Да. Иначе аз специфично за мен е, че не пазя книги. Смисъл, не пазиш? Не мога така да я взема като новичка и да върна след като съм причал новичка. Не, тя просто претърпява най-ужасните неща, на които е... Кафета... Всичко, за което може да се сети човек, и особено ако не е изработена добре, започва и да се разпада. Започват да й падат корените отвътре и така нататък. В смисъл, ставам за един такъв тестър на книги, който да покаже качеството, да не е добро на продукта. Може би по-интересно е това, че ако е много дебела и много тежка книгата, предпочитам да е електронна, защото аз предимно чета, когато сегнерам вечер, не сутрин в почивните дни. През останалото време слушам аудиокниги, защото постоянно пътувам напред-назад, върша някаква работа и много обичам някой да ми разказва някаква история. Но вечер, като се прибера вкъщи, обожавам да си чета на хартия доста повече, отколкото е електронно, но ако е много дебела, тогава на Kindle чета. А какво слушате сега в Storytel? Слушате ли нещо? Ние, всеки от нас слуша по нещо отделно, но като пътуваме заедно, слушаме една книга. Сега... И само тогава тази книга, без значение колко е интересна. Любимото е, значи, като готвим, той примерно прави салатата, аз готвя някаква манджа, или примерно ако той вече си е направил каквото има да си прави, примерно салатата, аз му викам, ела сега да ми правиш компания и си пускаме книгата. Много хубава традиция. Много препоръчвам. Милениум четем, аз бях чела първата, как беше на български? The Girl with Dragon Tattoo. Сещам се. Мъжете, които мразаха жените. Да, мисля, че имаше такъв превод. Да,
Но тази трилогия тотално я препоръчваме. Много е хубава. Първата я бях чела, знаех, че ще му хареса и си ги пуснахме и сега сме на третата вече. Много ни харесва, иначе аз изслушах, също много препоръчвам и се смях, Пътеводител на галактическия стопаджия, нещо, което никога няма да седна да прочета на хартия, може би. Обаче не знам какво ме накара, може би Таня от Контур ми разказваше, защото тя е правила корицата в Storytel. И нещо ми разказваше, че това е една от любимите книги, така. И аз викам, сега на аудио, нали? Да, може да пробвам. Много се смях, за едно готвене си я изслушах, тя е 4 часа примерно, много хубаво ми беше. Иначе Граф Монте Кристо чета, слушам. 44 часа. Да, и аз се започнах. Да. Тя ми седи на 9-я час, просто малко е по-така, трябва да се отдадеш. Да. Но аудиокнигите са изненада за мен. Аз много дълго време не можех да слушам книги. И затова всеки, който ми каже, аз не мога да слушам аудиокниги, му казвам, давай шанс, докато се научиш. И аз така казвам. Изобщо не можех да проследа сюжета, разсейвах се страшно много, но сега са абсолютно неразделна част. Да. То си свикваш някак си, тренираш си съзнанието и другото, което е толкова много хората наистина може да нямаме време да четем. Забързно ежедневие, прибираш се вкъщи, деца, това, но може да слушаш. Да. Докато шофираш или докато пътуваш към работа, докато разхождаш кучето, има толкова много пролуки. Предишната ми гостенка Ваня, която е автор на Греха на монаха, тя ми каза точно от някакъв пост, който аз съм написала, пробвайте се с Storytel просто или с която и да платформа, пробвайте да слушате книги и тя се напънала пак след някакъв неуспешен опит да слуша и вика, аз така всъщност се запалих, че за тази една календарна година е изслушала 84 книги в Storytel. Аз така бях. Ето така. 84? Това са само изслушаните в Storytel. Иначе на хартия малко са, но на Storytel се е разцепила. Жестоко. Да. Заслужава си. Просто иначе има, ако ти е много заето ежедневието, аз, например, страдам, защото не мога да отделя до това време, от което имам нужда да чета. Аз имам нужда с часове да си седна на спокойствие и да си ги посветя на това. Да си потънеш. Да. Знаеш, с едно чайче, с едно хубаво кафе, с едно хубаво вино. То просто си върви. И като не можеш да си го позволиш това, просто аудиокнигата е нещо, което ти дава, така захранвате просто. Да. А понякога има толкова гениални прочити, че нямало е да я харесам тая книга толкова, ако не е бил прочита. Не е бил този прочит. Така. А извън книгите имате ли си някакви хобита? Нещо, което друго заедно да правите? От началото на годината йога започнахме да правим заедно. Браво! Много е хубаво. И аз от началото на годината. Много е хубаво, много помага за гърба, препоръчвам. Тия мъкнения, да се върнем към тях. Ходите някъде или онлайн си я правите? Онлайн. Записали сте се някъде? Не, гледаме в YouTube клипчета. Yoga with Adrian. Много я харесвам нея, въобще като вайб, тази жена ми е чудесна. И са някакви кратки сесийки. Да. И сядате двамата заедно и си правите. Да. Много хубаво. Фрея ни гледа от дивана и така. Това иначе много обичаме много дълги разходки. Събота и горски неделя. Или до хижички? Даже не. Дори когато не можем да отидем някъде, тръгваме събота и неделя да се разхождаме. Значи едно от любимите ни неща е да минаваме по улички и София, през които никога не сме минавали. Никога не минаваш. Примерно, колко яко. Разхождаш се и си кажеш един маршрут. Да. И си кажеш, дай тук да завиеме, и слизаш на някакви странни места. Много хубаво. Много е приятно, да. Ние наистина ходим доста. Примерно тръгваме от вкъщи, което така е след Красно село доста по-нататък. Пеша, стигаме до примерно център на София, обикарняме си покрай НДК, Кучешкия парк, Витушка, понякога сме там пресечените сме обикарни навсякъде. Много 5 часа си ходим. Да. Много е това приятно. си е през уикенда. Да. Има една пътека на железница също, която много обичаме Но там много обичаме да е делничен ден. Ако има да свободен, няма много хора. И да е в някакви часове, в които няма хора. Ние си пускаме Фрея, тя тича навсякъде и бавничко и ние се изнасяме. Всъщност така да ви препоръчам едно място с Фрея, на което може да отидете. Една хижичка горе във Витоша.
с колата от вас и от нас, може би 30-40 минути. Пешеходно вече като паркираш до хижата са ти 5 минути ходене. Казваш се, пускат кучета, да спите там. И се казва Червената шапчица. Много е добра. Правим го. И това, което е, някакви хижари взеха нови собственици, има от 3-4 години. Те се опитват всичко да реновират. Има страхотни спални помещения. Изобщо не е много хубаво е направено. И позволяват животни и готвят страхотно. Сега, ако вече е по-топло, има и какво да правите отвънка, ни беседки, има и игри. Но сега вие като обичате да се разхождате, там има пътеки, може да се... Много е хубаво. Рядко, между другото, аз съм търсила много хижи. Обикновено хижарите не пускат кучетата, т.е. искат да остана отвън. Не, с нас в стаята. Знам. Няма как. Да, знам. Затова ви го препоръчвам. Ние там прекарахме 1-2 мои рождени дни. Много хубаво си изкарваме. Да. Да. Да заведем момичетата да не ми пинем. Да. Ако ще спите там, само предварително кажете колко легла трябва, защото тя е малка. В смисъл може да побере капацитет между 20 и 30 човека. И ако някой предварително е взел местата, да. Звучи страхотно. Много е хубаво. Правим го. Добре, да препоръчате всеки от вас по 3 книги, които много харесва и често препоръчва на своята аудитория или на приятели. Тя едната вече Ягненка говори за нея. Тя е една от любимите книги. Пътеводител на галактическия стопаджия. Просто като тинейджър направо се спуквах от смях, докато го чета това нещо. Беше мега готино. И сега, понеже пуснаха и аудиокнигата, пак я слушах и пак се смях. Абсолютно задължително. Смятам, че на хората страшно много ще им хареса. Иначе той има супер много книги, които може да препоръчаме. Много зависи на човек какво му се чете и в какво настроение, в състояние на духа се намира. Но от книгите, които по-скоро са изрезани, със сигурност мога да препоръчам трилогията на Нил Цесин. Аз обожавам научна фантастика. Много отдавна не беше изрезало на някой наистина нещо много добро в този жанр. И горещо я препоръчвам цялата трилогия. Какво още бихме могли да... Много ти беше харесал Марсианеца. Не Марсианеца. Аве Марсианеца ли беше Аве Мария? То имаше филм след това, нали? Да. Но то пак е научна фантастика. Нищо. Не знам, трябва да помисля какво ще... Сега е захванал Game of Thrones да чете. Да, доста е интересно. Да, аз знам, че много хубаво си направи. Не чета фентази, но сега ми се натрупаха няколко последователни книги в жанра. Вещерът. Да. И така. Интересно е. Много обичам да се излизам от зоната на комфорт, да чета някакви неща, които по принцип не си мисля, че няма да ми харесат, но в крайна сметка ми харесват и Сега, между другото, наскоро изгледахме сериал "Има адвоката" с Линкълна. Само съм го чувала. Сериалът е много хубав и ми се дочете ми се всъщност. Трябва да видим кои са издавани, да не е някой случай, който току-що сме го изгледали, но ето, примерно това бих прочела аз. А иначе мога да препоръчвам емоционално съсипващи книги. Колкото искаш. Я да видим твоите препоръчки. Със сигурност Little Life, след като го прочетох, го препоръчвам много. Преди това "Невидимите фурии на сърцето" прочетох. Не съм чела. Много ми хареса. 22 ноември, както казах вече, на Стивън Кинг. Много ми хареса. Какво друго ми беше харесало много? Не мога да се сетя. Трябва да си отворя аз Goodreads. Да. Нищо и така е добре. Доста книги си обсъдихме. Слепия убиец на Маргарет Атвуд. Какво? Слепия убиец на Маргарет Атвуд. Да. Добре. Великолепно. Аз на нея съм чела "Ясновидката". Много ми хареса. Тя пак е такава много духовита книга. И съответно, разказ на прислужница, то е ясно. Слепия убиец си ме чака. Слепия убиец е книга в книгата, така че според мен много ще хареса като писател. Да. Аз такава съм чела на Лев Шафак "Любов". Тя много ми хареса книга в книгата, така че като похвата определено ме грабва. Дай шанс. Ще ти хареса според мен много.
А иначе за по-кози сезона сега препоръчвам Антони Хоровиц, който пише пък много класически кринки, много така приятни. Изпуснахме ли нещо за, може би за издателството, ако нещо, вие се сетите някоя или за някоя книга нещо да кажете? Аз за Астропланър исках да кажа, понеже Астропланър е, може би, не мога да го нарека, той е от една страна сбъдната мечта, защото никога не съм си представила, че ще издадем нещо такова, но автор му е Йоана, която е моя ментор. Тя ме е вкарала в професията и невероятно добра приятелка. Тя си ми е като сестра. И беше сбъдната мечта да изработим нещо заедно и страшно много ми харесва резултата. Харесва ми хората как непрекъснато ни пращат снимки, как си пишат в него. Как еди кое си много ги е вдъхновило, така подбутнало ги е да направят нещо за себе си. И мисля, че е много ценно издание, което зарадва много хора, нас двете с нея включително. Така че за мен си ми е сбъдната мечта и е хубав подарък за празниците, така че... А вие вярвате ли иначе в астрологията? Аз не вярвах изобщо. Преди да се срещнем с нея, ние с нея работехме в AMG, преди да се срещнем с нея, винаги съм си мислила, че е като гадаене на кристална топка това нещо, защото съм чела само тези рубрики по списанията и по вестниците, които са. Да. И всъщност тя много промени въобще начина, по който гледам на астрологията. А и тя не е от астролозите, които обичат да предсказват. Тя обича да напътства човека, кои са му дарбите, какво може да развие, какво може да направи повече за себе си, кой свой талант, в кой негов талант има хляб за по-нататък. Това е много ценно. Така че ето това е ценното на астрологията и естествено вече вярвам, защото тя като ми е разгадавала цялата карта и като те опише като човек без още да те познава, ти няма как да не повярваш всъщност. Да. Нужно е само да я послушаш малко и веднага започваш. Ма това май съм аз. Тя е много обаятелен разказвач, да. А вие какви зодиите? Това всъщност щях да кажа, като го пита как всъщност е дал идеята за издателството. Той е овне. То на него това му е работата. Той пробива пътя. Аз съм работливата девичка, дето. Ти си по детайлите много. Аз съм по детайлите, да. Много детайлите. Аз това и се карам на Йоана, че във всеки това е втория астропланер. Във всеки астропланер девата е абсолютно най-скучната зодия описано. Просто тя винаги обича да чисти, да работи, да служи. Нали, викат, няма ли някакво малко по-секси качество да сложиш, защото това на нищо не прилича. Но да. Супер. Интересувам се. Готино е. И с годините, като се запознаваш с повече хора, които са към някакви зодии, особено ако поне мъничко са се интересували от астрология, като се разговорите вече малко по-дълбоко, къде е луната, нали, не само слънчевия знак. И виждаш някакви патърни на зодиите. Има нещо там. Наистина не е просто кристалната топка. А ти каква зодия беше? Аз съм лъв. Да, обичаш сцената, ето. Както казват всички лъвове в живота ми, изобщо не обичам сцената, но виждам, че натам отиват нещата. Много хубаво казва. Стоян милички, горките риби. Аз се бях заканила, защото брат ми е риби. За мен тя беше най-скучната зодия на света и си казах, никога риби. Скучно? Защо? Не знам. Скучна ми беше. Много са такива затворени, много са спокойни, премерени. Няма така адреналин при тях. Те са самото спокойствие, дзен зодията. И си бях така зарекла много неща, че няма да направя и Стоян ги въплащава всички тези неща. Да ти кажа, според мен една успешна връзка трябва да е от един спокоен човек и един избуклив човек, защото при нас да има. Той като съчетава някакви качества, освен овнишките, които го правят един от най-спокойните хора, които познавам. Аз съм дръсни пълни клечица, разбираш ли? Не си ме ръчнал, не съм почнала да кръща. И той вече толкова е свикнал, е някакъв спокоен, няма проблем. Всичко е точно. Ето, сетих се какво щях да ви питам. Един от любимите ми въпроси, тъй като вие хем сте двойка заедно, вече женени, хем работите заедно. Как балансирате ето тези две неща?
Изобщо не е трудно. Така ли? Да, изобщо не е трудно. Трудно е, ако си носим... Ама ние винаги си носим работата вкъщи. Да. Ние ги смесваме. В смисъл, някакви хора казват, че успяват да ги разделят. Не знам как ги разделят. Ние се опитахме да ги разделим, ама не става. Не. В смисъл, опитахме се да не говорим за работа вкъщи, но то не става. То не става. Да. Докато си в някакъв силен период, нещо имаш да разискваш 1000 неща, то там си ти е къла, така или иначе. Не знам, може би ние, защото се разбираме много добре, обичаме да си прекарваме времето заедно и изобщо не тежи. Нямате ли някакво, примерно нещо, което някакво неразбирателство работно? Постоянно. Как го изглаждате? С дискусия. Ние много обичаме да спорим и те даже са такива много ожесточени спорове са. Като тенис матч. Даже Руми и Ива в офиса така виждам, че от време на време са някакви тия силно се карат. Всъщност ние сме наясно, че започвайки спора, ние сме на две коренно различни позиции и спорим докато не се намери някакво решение или докато единия не успее да убеди другия, ама наистина, не просто да отстъпи така, а наистина вярвам, че с тези ожесточени спорове всъщност постигаме най-правилното решение за бизнеса. Да. Защото за вкъщи можеш да направиш някакъв компромис с нещо, което не е чак толкова важно, но за бизнеса е супер важно да намериш правилното решение и се спори, се спори. Добре, после не остава ли кофти привкус в загубилия в кавички, отстъпиля? Не. Буквално... той не е загубил или отстъпил. Да, в смисъл, той или буквално трябва всеки ден да взимаме някакви решения и ако днеска не е на моето, което съм си решил и съм бил убеден в другото, то в други ден ще е моето, няма да е нейното. И то, аз пък не мисля, че съм правил някакви големи компромиси. Или си успявал да ме убедиш, или се е достигала някаква средна позиция. Да, то няма компромис. Затова казвам, че няма някакъв лош привкус. Не знам, много естествено се получава. Ако е останал някакъв лош привкус, ние поне сме от хората, които след това всичко си изговарят. И аз... Това е много важно. Обичайно аз. Сега беше много тъпо, че направи едиквоси. Аз въобще не съм го мислил по този начин. Така че изговаряме го и минава. Но не е лесно и според мен, ако не се разбират, това е някакъв тест за връзката, според мен. Какъв ти тест? То направо е последната инстанция, като заработите заедно. Хубаво е. Ама пък не е ли хубаво? Кажи сега. Аз, ако трябва да съм откровена, първата година състоянно в работно отношение бях готова да се застрелям. Просто, честно ви казвам, аз представях си невероятни неща. Той ходеше на работа. Аз вкъщи съм с бебето, опаковам пратки, изнемогвам. Той се прибира от работа в 5, почва ми помага с пратките до 10 часа. Сме там опаковали, изпратили, той се връща, продължаваме да опаковаме и той накрая каза, аз съм все едно на 2 работи. Дай по-добре да се махна от моята официална работа и да си започнем заедно. И казах, супер! Това ми е направо мечтата. Двамата с книгите, пък ще се развиваме. И той като напусна и направо нова светлина го видях. И ми беше много трудно в началото, докато си изгладиме границите, кой на къде, кой какво ще прави. Аз съм свикнала сама да си взимам решения. 7-8 години всичко сама съм си правила. Изведнъж се появява един човек, който иска да вкараме счетоводство. Да види колко изкарваме. Аз изобщо не знаех. Аз имам да си покрия разходите, добре съм. Нямам си да си вкъщи. Нямам нужда да го сметна. Защо ми е да го смятам? И счетоводство, пък офиси наехме, работна кола. Той просто мисли в структура, пък аз съм си малко хаос. И беше трудно в началото. Но вече така, той е в офиса, той управлява всичко, аз съм настрани и пиша и горе-долу така сме се разделили. Ама да ти кажа, не е лошо защото аз някак си той се ми казваше, ти си опитният човек, ти знаеш по-добре как трябва да се направят нещата. Което е вярно само за някои неща. Защото аз нямам никакъв финансов опит. А ръководенето на бизнес, това му е едно от най-важните неща. Да. И аз, както казваш ти, мога да си взема да си правя някакви книжки някъде, ама къде му излиза сметката, къде не му излиза сметката, каква трябва да е цената. Нали? Самото изграждане на система на ценообразуване, на финансов план. Боже, финансов план.
Моля ти се. Сега се сещам, счетоводителя първия път, като отидохме при него. Значи, това е било 21-а, аз бях вече съвсем бременна и ще излиза новата ми книга, вече имаше супер много предварителни поръчки и сядаме и той каза, защо до сега не сте дошли? В смисъл, вие вече много сте се разраснали, аз добре си се оправях, нали, сама. И той има толкова много неща, нали, има, които може да се структурират и да не се плащат много големи такси тук и там, каквито аз някакви грешки съм правила. И той, каква ще е цената на новата книга? Аз 21 лева. Виждам го като 21. 21 звучи добре и той. Само се подсмихна и аз едва вече години по-късно разбрах каква е тази усмивка над 21 ми звучи добре. Няма никаква логика. Не съм си изчислила разходи, нямам представа за нищо, просто така симпатично число. Да. Ами, всъщност много бизнеси го карат без никаква структура и без... Да, изненадващо. Изненадващо е наистина. И без финансов план, но е изключително... Чак когато вече работим заедно, аз мога да видя истинската полза на всички тези неща. Да. И така. Да, аз само да кажа, че без нейния талант. Балансирате се. Балансът, знаеш къде идва? Аз винаги съм с грандиозната идея. Хайде да направим еди какво си. И то така, нека първо видим колко ще струва. И аз съм, не, ето ти винаги, все колко ще струва, не знам си какво. Аз съм тази дама с шал от перо, която излиза, нали, с грандиозния план. Но трябва. Колкото и да е неприятно, трябва да се планира. Точно сега излиза тази ново старата ми книга и написвайки я, на мен ми дойде една много яка идея за кореспонденцията на героите. Значи тя любовта отзад напред разказва от края на една любовна история, въртим назад до нейното начало и нали, разглеждаме друга концепция на любовта. Не от как тръгва и какво се случва, как ескалира, ами от разделата на обратно. И на мен ми хрумна колко ще е готино да извадя и кореспонденцията на героите, която е била на СМС-и. Няколко, нали, примерно има 20-30 СМС-а и да я сложа към книгата в плик на последната страница, разбира се, така с хубав човешки труд да има, да забатача хубаво процеса. Да, вие също обичате като нас така да има. Ръчен труд трябва да има. И си викам сега как да му го кажа това нещо, защото идеята е страхотна. А пък ако SMS-те не са там, а просто съм ги сложила някъде, те хората ще си получат книгата, ще ги извадят и ще ги прочитат без никаква друга концепция и призмата, която трябва да е накрая. И сядам един ден, викам, готова съм с книгата, вече е редактирана. Има тук ние SMS-и обаче, които те ще са извън книгата. В плик ли искаш да ги сложим? Да. Добре. Слага вече. Дигнал съм ръце. Хареса му идеята. Иначе знаеш колко неща ми стопира, но тук му хареса идеята. Ами, понякога е хубаво да се стопира нещо. Има някъде ако знаеш, в началото, като сме си чистили концепцията, аз колко идеи съм имала и той стопира първа, стопира втора, стопира трета. И аз викам, този бизнес как ще тръгне? Ние не можем да работим заедно. Не може да тръгнем. И той всеки път не, трябва да мислиш за това, трябва да мислиш за това. И в един момент, нали, първоначално, естествено, ти е супер кисело, че те спират. Да. Защото си мислиш, че тук ти е хрумнала най-гениалната идея на света. Минават години. И ти виждаш какъв грандиозен провал е щяло да бъде тази идея. Ма грандиозен. И в един момент вече сега е много по-лесно, защото имаме изградена аудитория. Ние знаем какво искат. Да, вие вече имате патърн, така да се каже. Но в началото е много трудно да избистриш всички тези неща и е много хубаво да имаш човек, който мисли по различен начин. Факт, наистина. Аз докато се науча, тя да ми обясни какво, кого, как се прави, защо се прави, колко е важно. И аз съм, не, виж, тук отварям тази книга. Тук няма нищо такова направено. Да, ама трябва да се направи. И да. И беше права за абсолютно всичко. Книга, нали? И вика, тук го няма това, ние защо го правим? Защото трябва. Да. Чакай, сега се сетих още нещо за нашите прагматични мъже. Значи аз Между другото, за риби е много изненадващо, че е прагматичен. Има нещо, луната там някъде играе. Луната дали не беше в лъв? Нещо такова беше. Имахме някакъв съвпад на нещо. Нещо има нетипично за рибите да са толкова организирани. Много организиран. Значи той, тъй като по принцип аз пиша един път в седмицата, ми е времето за писане. Един четвъртък блокирам го от всякакви други ангажименти и си отделям да пиша.
И всичките ми книги последно време, особено както съм майка, са писани по веднъж седмицата. Това са всичко на всичко, там той ми ги смята на месец, са примерно 30 часа. Ти се връзват. А пък до миналата година ходих чинно всеки ден в офиса и колкото поръчки има, примерно ако има 100 поръчки за деня, мои книги, аз сядам и тези 100 ги разписвам. И той ми каза, един ден в колата имахме бурен скандал. Трябва да спреш да разписваш книги. Не, как ще спра да ги разписвам? Читателите го очакват това от мен. Няма шанс, няма да ми пипаш разписването. Трябва да спреш да много време пилееш там, ти не можеш да пишеш. Не, ще си разписвам до дупка. И като дойдоха миналата година коледните празници, ние направо спахме в офиса. Бяхме толкова изтощени. И седна един ден и ми каза, така, трябва да ти кажа нещо. Изчисли ми колко дни в офиса ходя да разписвам книги. По часове. И ми изчисли колко часове пиша. И то беше скандално. В смисъл числото, което пише примерно 30 часа на месец и другото да кажем 200 часа на месец. И той вика, как ще напишеш нови книги? Ти блокираш си цялата енергия в това и не можеш да радваш читателите с нови книги. Така като ми го сложи вече и ми го написа прагматичната риба. Да. За съжаление, понякога, и то даже не понякога, а много често трябва да се взимат тези трудни решения. Трудно, много трудно решение защото беше. Ние така пишехме картички на ръка в началото. Да. И аз си викам, ето това е нашето лично нещо, което даваме на читателя. Добавената стойност, сантименталната. Така е, обаче ето ти го трудното решение. Когато не можеш да... Пак са написани, просто... Пак са написани, но написани са на ръка, но просто е отпечатано. И при нас е така вече. Да. Но просто ежедневно трябва да вземаш такива решения. Ежедневно, защото просто трудно е. Трудно е, обаче пък иначе, ако не пишеш повече нови книги... спирам колелото. Спираш, не само колелото, те всички тия читатели, които се радват на това, че си им надписала книга. Читателското колело в предвид, смисъл спирам да създавам. Няма се радват, ако не получат повече нито една книга. Така че, трудно е, много е трудно и въобще, особено когато искаш, когато ти пука за читателя. Именно. Тогава става трудно. Ти това мислиш постоянно за крайната емоция. Да. Как да стане така, че за нас винаги главната идея е била, освен читателя да се радва на книгата, когато си получи книгата, пратката това да е един подарък, който сам си е направил. Точно така. И това и сега ни е едно от най-важните неща. Защото всъщност книгата си е празник. Дори в някакъв супер гаден делник сив, в който ти е неприятно, като си вземеш и знаеш колко хора са ни писали. Имах отвратителен ден. И просто минах през пиди и си взех пратката и ми се оправи деня. И това е нещо, което освен с книгата искаш по друг начин да го зарадваш. И тогава става трудно. Да, защото почваш... Да. Аз си спомням, като излезе 2015 имали места в рая, много хора, изпратихме, много хора си я получиха, имаше някакви върнати пратки, отивам да си взема върнатата пратка. Някой не си я взел. Отварям плика на Еконт и изплёква се една книга. Викам, така ли хората ми получават книгата? Трябва да го променя. Това просто ми се стори много... И тогава почнах да измислям пълко опаковане, пък панделки, но той това е супер много труд. Много труд. И вие си опаковате или опаковахте, не знам дали спряхте. Опаковаме. Още. Опаковаме, защото просто прекалено ми е важно още това нещо. Да, разбирам. И за жалост мога да те разбера. Докато на надписването има все пак някакво решение. Ти в крайна сметка... картичката, картичка, сканираш го, ти пак си го направила. Но за това няма толкова лесно решение, да не открием в някакъв момент. Но не мога да взема това. На мен ми доставя удоволствие да го правя. Да. Все едно подарявам стотици книги на месец. Много е хубаво. Много е яко. Да. Дори да го променим, пак ще е нещо готино. Няма да сигурна съм, че не сме го променили. Просто не сме го променили, защото не сме намерили нещо, което да е достатъчно добро. Ще стане. Ще стане, всичко ще стане. Като се разрасне, то ще почне да мислите варианти. Ще стане, всичко с времето си идва, всички решения водят до някъде и всичко се развива. То в един момент стигаш един метод на мислене, който е, дори когато ти се случи някаква трудност, то вече толкова трудности не се случиха, че в един момент случва ти се някаква трудност, разстройвате, нали, естествено, и си кажеш, и това ще мине. Ще го оправим. И това ще мине, ще дойде друго, ще дойде второ, ще дойде трето, и вече почваш малко и себе си да се пазиш, защото иначе къде ще му излезе края. Да.
Даже понякога така се радваш, ако нещо не ти се получи, но бързо не ти се е получило. Супер много се радваш, че бързо не си се справил и просто трябва да го смениш с нещо друго и си, добре, поне на... Добре, пробвахме, не стана. Не вложихме някакви месеци тук да го правим това, ами стана бързо, така че... Да, почва с лекота да го приемаш. Да. Ами добре, вървим към края на нашия разговор, в който ви разглеждаме през те наречените ми блиц въпроси. С по една дума ще ви задавам аз въпроси и вие с по една дума да си отговорите, за да ви разгледаме през други очи. Това ще е трудно. Да. Много е лесно, сега ще видите. Много е забавно и скачат интересни неща. Добре. Как биха ви описали най-близките ви хора с една дума? Спокоен. Драматична. Добре. Факт. Си е продължение на разговора просто. Драматична. Как бихте описали родителите ти с една дума и твоите родители? И двамата с една дума. Може и с един и другия. Аз бих казал семейство, макар че те са много цветни. Така че с една дума не мога, но те за мен са си винаги са си верни семейство. А те тебе как биха те описали? Наистина много, много цветно. Повече от една дума. Това е много труден въпрос. Ужас. Родителите са с една дума. Не мога да кажа. Не знам. Борещи са, може би. Борещи са. Да. Добре. Така си го представям някакси. Добре. Много трудни периоди са имали просто. Добре. Как бихте описал най-близкият ти приятел и твоята най-близка приятелка с една дума? Може би забавен, защото обикновено се забавяме, когато се виждаме. Това е много трудно да не изпаднеш обаче в с каква дума би искал да те опиша. Точно така. Ами, иска ми се да вярвам, че тази дума ще е нещо от типа на подкрепяща, може би. Супер. Как биха те описали твоята аудитория и твоята аудитория, четящите ви фенове? Усмихнати ни описват много често. Да. Скрити лимонки. Скрити лимонки. Ами, ние се стараем да сме доста близки с аудиторията си и всъщност си споделяме много лични неща с нея. Така че те са доста близо до нас. Надявам се да ни смятат за усмихнати и приятни. Така че пак избирам да вярвам, че това са думите. Как би те описал жената или мъжа от магазинчето, където пазаруваш, съответно и теб? Не знам, с дюнерджиите от Красно село сме приятели. Най-хубавите дюнери. Ами, любезни. Може би любезни. Да, може би това. Момчето с книгите. Момчето с книгите, което носи навсякъде книги. Съседите. Ние не сме много близки с съседите си. Изолирани от другите. Ние сме младите съседи. Всички около нас са доста по-възрастни. Младите съседи. Може би младите съседи биха ни описали. Да, може би да. Добре, ако има пожар у вас и трябва бързо да вземете нещо без живи същества, какво бихте грабнали в първия момент? Не знам, аз силно ще си взема якето, кучето и... Да. Практично. Якето и си излизам. Истината е, че само живите неща са ми важни. Няма нещо да друго, нещо което друго. Какво значение има всъщност? Да, това е така. Но аз по принцип си нещо представях, много скъпо, че... Не знам, може би евентуално... Ние като цяло не сме много привързани към вещите. Да. Не знам, може би бих си взела компютъра, защото там са всъщност снимките, там са всичко, което сме изработили до момента. То не, че не е достъпно, но не знам, може би някаква книга бих си взела. Не, книга няма да си взема. В смисъл, кое ще спасиш? Ако тръгнеш да бягаш, кое ще спасиш? Аз се си представях и сама, като съм си задавала този въпрос, че ще си взема някакви снимки, нали, в бързината.
Но когато се случи такава ситуация в нашата кооперация, беше скандално. Аз съм вкъщи, в периода, в който си работим още от вкъщи, бебето спи, аз разписвам книги в една такава сумрачна свет. В смисъл, точно вече залязваше слънце, точно съм светнал лампите, си разписвам книги, пия си винце и се чува някаква такава тин в цялата кооперация. Какъв е този звук, защо не спира? И продължавам да разписвам. И това досадното тин продължава вече 15 минути. Аз съм абсолютно непоклатима. Тя вика, ще изгоря, но ще разпиша всички книги. Буквално. Да. В един момент гледам Лейла вече, почва да снове напред-назад и ходи до коридора, връща се притеснена. Викам, какво става с това куче? Поглеждам един пушек, който се стеля към апартамента. И аз в този момент вече тук разбирам, че сградата има пожар някъде и аз 15 минути имало време да изляза с бебето и с кучето, но аз съм седяла да разписвам книги, да пия вино. И в първи момент бях скандална нощница, някаква супер такава разголена лятното време, такова. Грабнах спящото бебе, грабнах кучето и на Юруш по стълбите, защото в асансьора не се качваме. Целият вход в пушек. Ужас. Слизам долу, хората, всичките съседи вече не излязли, те отдавна вече приказка отвън имат. Пожарникарите дошли, вече овладяли положението. Но аз съм долу с нощницата, бебето и кучето и паникьосана. Ето това е най-важното. Само това взех. Това е най-важното. Нищо друго не е незаменимо в крайна сметка. Така е. Така че... какво имате на телефоните на тапет, скрин? Фрея. Фрея от време на време има изключително забавни пози, в които е снимана. Между другото, преди няколко месеца ходихме на семейна фотосесия при Яна Лозева. Колко хубаво. И тя направи една великолепна снимка на Фрея, в която тя така си я подала зъбките. И просто това няма как да не бъде на тапета, разбираш ли? А тя даже не ги заголва така, ами просто като така си дигне главичката и малко така. Няма как да не е на тапет, така че на мен това ми е... Да, аз си ги редувам. Бени, кучето, Бени, кучето. Понякога и двете. Зависи от снимка. Какво има в твоята дамска чанта раница и съответно в твоята раница, така като отворите на Примависта? Зарядно. Задължително телефона, портфела. Лекарства винаги имам. Дезинфектант винаги имам. Важно. Ключове за офиса и за вкъщи. Неотскоро започнах някакви червила да си нося, което никога не съм си носила. И евентуално от време на време си поддържам дневник, който също обичам да си разнасям с мен, защото всичко си пиша вътре. Работен дневник или личен такъв за някакви моменти? Обичам да ги смесвам. В смисъл имам един голям работен, който си седи в офиса, но когато си правя дневник, обичам да е с мен, защото понякога ми хрумва дори да е идея за работа, може да е някаква рецепта, която ми е хрумнала и искам да си я направя. Всякакви неща има вътре, освен естествено нещата, които си пиша за себе си. Него често си нося. Книга има почти винаги. Задължително. Да. При мен нещата са доста по-скучни. Имам обикновено две връзки с крънчове за различни места, на които ходим, за офиса, за вкъщи, мазата, тавана, складовете и така нататък. Ключа от колата винаги. Да. Картата от колата. Постоянно има някакви листове хартия там, приемо предавателни, протоколни, фактурни. Понякога си разпечатам там някакви анализчета, къде сме си ги правили нещо като хора някъде. Кой какво предал, кой какво не предал. Тук, и това, можех да го заредите, не можех да го заредите. Такива неща. В смисъл нямам почти нищо. Шапка, ръкавици, химикалки. Най-прагматичното. Да, абсолютно нищо. Той горкия и багажа си като събира, като ще ходим някъде, винаги е така. Значи винаги обмисля да си вземе там гащи, чорапи, основните неща. И винаги после стига... Аз не си взех книгата. Аз се обикалям след него и взимам фактически нещата, които ще са му нужни за тази почивка, нали? Там книги, пък таблет, пък четец, пък не знам си какво.
Но понякога тя изпуска, защото сега... Аз обичам да изпускам основни неща, обаче. Тази година сестра ми се ожени и си стегнах багажа, отидахме и да кажем, че не си бях взела нито една тениска. Но кажи, признай си. Но отидах и си купих. Ние имаме Не, аз ти я купих. Значи, имаме някаква връзка. Какво се случва? Ще тръгваме на тази сватба. И аз имам нужда от един бял най-елементарен топ. Но нямам такъв. И му викам, сега на тръгване спираме до мола да си взема такова нещо, защото то не за сватбата, но за дните около това, нали всичко, което ми се връзва по някакъв начин, има нужда от нещо такова. И влизам аз в резерв ли там, не знам какво влизам, и виждам една супер сладка тениска, мъжка. Викам, ще ме убие, обаче отивам да я взема. Взимам и аз и викам, сега трай си, докато стигнем до там. Трай си, нали? И стигаме там, той рови в багажа и вика, аз не съм си взел тениска. Да. И аз съм... И тук идва моята роля, защото аз от друга страна съм ти купила тениска. Значи, нито една тениска, обаче тренизи. Да. Но пък аз понякога забравяме такива някакви много основни неща, тип зарядно. И той е минал след мен и я взел. Да. След като имахме един шокиращ случай, в който имаме си едно село наблизо, на 1 час от София, и там си ходим обикновено, сега още в началото на издателството и особено по време на пандемията, ние там си живеехме, защото няма за какво въобще да се прибираш. Но единия път бяхме отишли там, примерно една седмица, ще си работим оттам на спокойствие, вадим си лаптопите, много сме спокойни, много сме чил. И изведнъж тези батерии започват да падат, но познай кой не си е взел зарядно. Да. Разходихме се до София. Вие какви сте шматки. Тотални. Зарядното сега е много, много важно. От най-важни. Да. И така. Такива ми ти работи. Добре, а какво бихте пожелали на хората, които ни гледат? Последни думи? Да се обичат и да са здрави. Много хубаво. Аз всъщност не знам това преди Коледа ли ще го пускаш. Това е добър въпрос. Не знаеш, значи няма да за празниците да казвам нещо. Добре. Не, искаш кажи за празниците и за след това. Всъщност, дори и празниците не е чак толкова важно да си ги изкараш там уютно и това, което на мен ми е много важно, защото, както казах, Коледата много я обичам. Но всъщност, наистина, да са здрави, да се подкрепят и да си намират временце за себе си за четене. Защото е важно и е хубаво, а пък когато нямаш здравето и спокойствието, нищо друго не е възможно всъщност, така че това е най-важното. Много ви благодаря за този разговор, за отделеното време. Благодарим, беше прекрасно. За мен също, за споделените истории. Разбира много се. беше хубаво, нямаме търпение да го пуснеш. Ще направя всичко възможно да не се бавим. И за пореден път да се разочаровам от себе си. Аз винаги си казвам, аз ненавиждам да се слушам и да се гледам. Ненавиждам, защото всеки път излизам от интервю, подкаст, каквото и да е, излизам и си казвам, този път вече го нейлнах. Този път бях много добра, много добре го казах и го пускат и аз се разочаровам грандиозно от себе си. Значи аз те слушах в подкаста на Любо, мисля, че беше. И ти тогава също такива неща каза, пък беше толкова увлекателно и толкова приятно. Така си ти слушах с кеф, така че това е само в твоята глава. Отстрани не е така. Но в моята глава няма да спре да е така го усещам. Винаги това е казвам. Звучиш супер, много е забавно, много е интересно. В крайна сметка важното е, че сме се събрали, сме се забавлявали, дано да е интересно на хората, Сигурна малките дефекти не са толкова важни. Това беше един от поредните ни вдъхновяващи епизоди в Bookcast с Даян Шер. Ако ви е харесало това, което правиме, харесайте епизода, последвайте ни в YouTube и ние ще продължаваме да създаваме това съдържание за вас.